Да,
Thank you.
Айде, виж коя става центъра, той на кой да даде Дани, бе? Виж коя става това дупи, бе? Оле, майко. Как бягаш?
Само е журно. Стой така. Аз нафтим, защото си там бе. Ице ще е бутен на турни. Ицо там седни, отивай! Е, браво, браво! Е, удари го, браво! Браво!
Няма ни стари, аре! Взема! Мало, взема! Бегуе!